Dami i gospoda, този поздрав е специално направен за двамата братя Мъни и Мемет, двамата джамбази. И също така поздрав е за Гила и за нейните деца Гарчо и Ашар, за най-добрите джамбази Андо, Баро, Драгор. Top Music Production. Кая Гилитаро, Мъни, Джамбаза и Тало, Леско семейство от село Драгор. Поздрав керава, ме фамилия ке о Мемето, Джамбази, кай си Лески, бари фирма Ромален, ми фамилия Мастарен Тумаре Мосте и Симан Будбари фамилия Капабара в Тумен. Вали гърми на Карчо боса, пак му върви, ефтино купува, ефтино продава, бикнела Драгор и Южна България. Леско Алав си Баро, Мъни, Джамбаза, онай Баро, Андо, Драгор. Ефтино лев, ефтино бикнел, всичко сам постигнал, сам се издигна. Има жена, къща, палат и най-красивите деца. Вали гърми на Мемет, Джамбаза, отново му върви, ефтино купува, ефтино продава, кинела бикнела, никога не спира. И Гила касиерката те шунен со вакерел, наши пераве намероме со Мъни дала верата. Памен си ам думо думесте, одоле си баре легендария. Таро Баро тагарно Драгор, о патрони, о баре дому како, баре вилеско. Вали, вали, гърми, гърми на братята, все им върви, купуват, продават и никога не се спират. Те шунен, о Мъни, Джамбази, о патрони, о тарикати, о зорало, о барвало, леле, о баро, акале, о саврете, джамен, ме фамилия, наши пераве на мен. Душман, душман, те шунела, душман, душман, те пари овена, душман, душман, те шунела.